Знам, че ще малко преживетните варианти начин. След такова силното повярване и след толкова много мъже на вяра, изпълнени с мъдрост и откровение, какво може да кажем тук от мен? Освен, че Бог толкова много люби, че е готов отново, ако му се даде шанс да слезе на земята в добре, за да може да изпълни. Доколкото разбрахме, семето е Божието Слово, всеки един от нас е земята, на която се съди долу. И от нас зависи дали ще работим в сърцата си, и ще очистиме себе си, и ще очистиме други. Днес много често чистиме нивата на някой друг, но не нашата. Интересното е, че когато чистиме нашата нива, хвърляме камъните в съседната, за да може нашата да изглежда добре. Имам вярно. Обаче, когато имам време, може да направим нещо различно. Имате ли търпение наистина да проповядвам? Ако нямате, може да стоим, аз не следвам от тези позиции да проповядвам. Макар че това е силата ми, защото това, което ние имаме, не е наше, а е Божие. Обаче аз искам да направим нещо по-различно тази. Може ли да изпеем една песен, аз много обичам една песен. Тя се казва "Даваме ти почет", защото аз знам, че ние сме тук не за да показваме себе си, а да прославим Него. Защото само Той заслужава да бъде прославен и похвален във всеки един живот. Може ли да се изправим и да кажем, вече да песен казва, да изпеем, защото в това е силата, когато хвалиш Господа в Бога Него. Когато ти нямаш сила да го хвалиш и си толкова разочарован от живота си и настоятелствата в живота ти те мачкат през цялото време, защото тръните и бодлите са около тебе и искат да те душа. Нека да ти кажа нещо. Хвали го, защото той има силата да изпрати някой, който да ги изкорени. Библията казва, аз съм добрия земеделец. И аз съм той, който изчиствам нивата си. И ако Господ е той, който може да изчисти кръстете ти, сега е времето да го
Аз много обичам да се покланя на Бога. Най-хубавото нещо, което тази сутрин можеш да направиш, е просто да се покланяш пред Него. Въпреки обстоятелствата на живота, въпреки трудностите, през които преминаваш, въпреки борбите, с които се бориш, ти имаш решение да се покланяш на Бога. Днес ние имаме хиляди решения в живота си. Решение дали да бъдем добра земя или да бъдем канариста земя. Решение дали да посадиме доброто семе или да посадиме лошото семе, както чухме, че има два вида сеянче. Единия сее семе, а другия сее плевели. И всичко това зависи от нас и от нашето решение. Но те казва, ако някой иска. Не казвам, задължавам те да го направиш. Казвам, ако някой иска. И ако тази сутрин ти си тук и искаш, искай така, като че искаш от Господаря на живота. Търси така, като че ще го намериш. Хлопай толкова силно, като че знаеш, че той ще чуе и ще ти отвори, за да влезеш. Не се задоволявай с малкото. О, аз тази сутрин преживях малко Христос това настиг. Не се задоволявай с това. Искай повече от него. Той казва, искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Похлопайте и ще ви се отвори. Аз знам, че тази сутрин всички ние сме тук, за да искаме, за да търсиме, за да хлопаме. И това зависи всичко от нас. Както брата прочете Яков. Знаете ли каква е историята, когато Яков пише всичко това? Това е само 70 години след смъртта на Христос. Точно в този момент Израел е разрушен. 12 племена на Израел са разпръснати по лицето на земята. Божието Евангелие вече е толкова скрито от хората, защото онея 12 племена ги няма, които трябва да проповядват. Те са някъде. Разпръснати по лицето на земята. Яков казва, братя мои, не се страхувайте. Не се страхувайте. Изпитанието не е за да ви убие, а за да ви направи по-твърди. И ето аз тази сутрин ти казвам, бъди силен и смел, не се страхувай. Не се ужасявай. Колкото да алкохола, приятели, всички сме гледали. Пиехме, пушихме, прелюбодействахме, крадяхме, лъжихме и какво ли не. И въпреки всичките ни недостатъци, Божията любов е толкова голяма в нас. Той казва, о, аз искам да ти дам нещо, което ти не можеш да си вземеш. Аз искам да направя нещо, което ти никога не мога да направиш, защото аз съм това, който прави река в пустинята. И аз съм това, който правя път там, където няма път. И моето слово е като чук, който разрушава, разкъсва, разчупва окови, комоти, вериги, планини. И моето слово е това, което дава живот. И може би ти си разочарован в живота си от твоето християнство. И си казваш, какво да направя, как да премахна плевелите от сърцето си? Как да премахна от себе си злобата, завистта, омразата, огорчението, когато знам, че пастора всеки път говори срещу мен и той ме наранява мене. Как да го обичам? Когато съседа ми открадва имота ми. Как да дам на ония, който всеки ден ме кълне и ме псува? Как да бъда по-добър? Когато врагът ми изпълни вратата ми. Сигурно тази сутрин не проповядвам на вас. Сигурно вие не преминавате през такива трудности в живота си. Но нека да ти кажа нещо. Решението е твое да бъдеш по-добър човек. Ти взимаш на хиляди решения, какво да ядеш, какво да облечеш, каква храна да си изготвиш, каква прическа да си направиш, какъв парфюм да използваш, къде да отидеш на църква, дали да слушаш Божието слово или да слушаш чергарска музика, дали да слушаш демонично слово. Колко от вас знаете, че ми такова? Псалмите, кългите, кълненето. Това е демоничното слово. И благословението е Божието слово. И ти избираш кое искаш да извършиш. Дали да посееш доброто семе, което ще да докара живот и съжаление в децата ти, или да посееш върху тях проклятие, което излиза от устата ти, защото Божието слово казва, смърт и живот има в силата. И когато ние всички това го знаем, трябва да вземем решение. Кое искаме да дадем на децата си? Искаме ли да бъдат благословени, да благоуспяват в това, което правят, или искаме да ги прокълнем? Решението е наше тази сутрин. Дали ще си отидем от тук такива, каквито сме дошли, или ще си отидем нови хора, които са дошли тук, получиха словото на изцелението, словото на възстановяването
И ще си отидеме нови, или ще си отидеме същите, каквито сме дошли. Разочаровани, огорчени, с злоба, с завист в сърцата си. Само от тебе зависи това. Може да извикате и най-добрия проповедник, но той не може да направи това, което ти трябва да направиш. Може да имате най-добрия пастир, но той не може да промени живота ти, защото това е твоето решение, което трябва да вземеш. Ето затова тази сутрин това, което аз апелирам е, ако някой иска да последва Христос, трябва да се отрече от себе си, трябва да се отрече от своето его, трябва да се отрече от своя характер, трябва да се отрече от своя начин, от своите принципи на живот и трябва да приеме неговите принципи, трябва да приеме неговото слово, трябва да приеме неговата благодат, за да живее в него. Знаете ли, Сав имаше решение. Прибра се от лов, гладен, уморен, жаден от обстоятелства, защото трябваше да тича по скалите, по Балканите, за да хване плячка, защото беше ловец. А брат му Яков си готвеше една вкусна човечна лещица. И тя толкова хубаво хаеше. Изпълваше дума с аромат. И когато този мъж се прибра първороден, роден, червен, пълен с коса, силен мъж, когато усети аромата, се каза: о, колко хубаво хае! Колко хубаво ме реши! Може ли да ми дадеш от твоята нещо? Ще ми дадеш ли да ям? А Паяко, защото беше търговец и искаше да се пазари, каза своя. Абе, аз ще ти дам, а ти ще ми дадеш ли нещо? Това, което аз искам е Твоето благословение, това, което аз искам е Твоето помазание, това, което аз искам е Твоята благодат, която Бог ти дава. Ти ще ми я дадеш ли? Всека сутрин това ти предлага Сатана. Искаш да бъдеш успял, направи това. Искаш да бъдеш добър, направи това. И аз ще благословя. Яков звучи това каза на Исав. Исав толкова слабоумно, толкова немислещо си казва: о, аз съм толкова гладен. Защо ми е тази благодат? Защо ми е това помазание? Защо ми е тази сила? Защо ми е това първородство? Аз съм гладен, имам нужда от храна. Много често ние правим точно това. Взимаме решение да избереме лесното. Взимаме решение да избереме приятното. Взимаме решение да вземем сладкострастието на нашата плът. Взимаме решение да прелюбодействаме. Взимаме решение да откраднем. Взимаме решение да измамим. Взимаме решение да блудстваме. И всичко това е за наше решение. А Бог казва: изберете мен. Изберете мен. Аз ще ви дам несравнимо повече от това, което мислите или желаете. Мога да направя много повече от това, което вие си мислите, че може да направите. Мога да снабдя всяка ваша нужда, да изцеля всяка ваша болест. Мога да ви изпълня с мира си, който нито един човешки ум не може да го сване. Мога да ви изпълня с благодата си, да легнеш вечер спокойно, да се събудиш сутрин пълен в благодат и милост в Господа. Аз мога да го направя, избери го. Но ние много често решаваме да избереме лесното и решаваме да избереме бързото. Като греха, като беззаконието. Ето тук е момента, в който искам да ти кажа тази сутрин. Ти какво избираш? Това, което пастирът ще проповядва, или това, което Сатана ще каже в едното? Избираш ли Словото, което може да промени сърцето ти? Избираш ли Словото, което може да ти даде нов тласък, за да израснеш нагоре? Или просто искаш да си останеш в огорчението, в болката, в примката на дявола, за да стоиш в нея? От тебе зависи. Решението е само твое. Дори Исус няма да те насили да направиш нещо такова. Той ще каже: ето, давам ти свободата. Ти сам реши, искаш да живееш в моето изпълване на мир и шалом, или искаш да живееш в гняв и огорчението на дявола. И само ти можеш да избереш това. Той иска да ти каже тази сутрин: ела при мен. И аз ще заведа при покоите си. Ще те заведа при зелени пазбища, при тихи води, там ще те утешавам, там ще снабдявам всяка твоя нужда, там ще изцелявам всяка твоя болест. Но ти трябва да направиш решението: искаш ли да отидеш при Христос или искаш да останеш в този свят, за да живееш един двойствен живот. Нека да ти кажа нещо. Аз живях по този начин. Живее като християнин, който ходеше на църква. Ядеше, пиеше и си правеше каквото си иска.
една сутрин, някъде в 7 часа, се събудих от ужасен вик. И викът беше: моли. Почина. Почина, дъщеря, почина, няма. Аз си спех спокойно, защото си мисли, че няма какво да се случи чак толкова, че така силно да удари живота ми, за да ме прибере и да ме върне при Господ. И аз не очаквах нищо такова. Но чух този силен вик, който притесни сърцето ми. Събудих се, погледнах жена си, която плачеше. Не знаеш къде се намира викане и крещене в къщата. И аз се попитах: какво стана? Защо така крещиш като някаква неразумна жена? Защо така викаш? Тя каза: дъщеря ми почина. Няма я вече. Тогава шока, паниката притесни толкова силно умът ми, сърцето ми, че цялото знание, което имах като християни и цялата информация, която бях натрупал от четене на книги от Бени Хин и всички останали, които могат да си сетите, като Дерек Принц, Мартин Лутър и всички останали, просто в този момент го нямаше. Сякаш някой беше дошъл и всичко беше изчизнало. Единственото нещо, което беше в ума ми, притеснението, че си дъщеря ми вече я няма. Тогава в цялата тази паника, в цялата тази суматога, това, което успях да направя, взех дъщеря си в скута си. И казах на Господ: Господи, ако Ти искаш, можеш да ми я върнеш. Ако Ти ми я върнеш, аз ще Ти служа. Ако Ти не ми я върнеш, аз никога няма да вляза в дома Ти. И докато още говорех и изливах сърцето си и болката си пред Създателя и Твореца на живота, дъщеря ми казва: fantastico. Така че пред тебе винаги има два пъти. Единият ти избереш лесния начин, за да служиш на Господа. Другият ти избереш трудния начин. Много често избираме тоягата вместо благодата. И знаете ли как завършва историята на 25 глава на Битие? Библия казва: а Бог възлюби Яков, а Исав намрази. Ти можеш да бъдеш най-специалният човек, най-уникалният човек, най-благословеният човек, който Бог иска да промени живота ти, да промени семейството ти, да промени стандартите ти, да промени квартала ти. И ти просто да кажеш: аз искам да си остана такъв. Защо ми е да бъда благословен? Защо ми е да познавам Господ? Хареса ми да имам лесните неща. И в този момент да се превърнеш в враг на Бога. Защото Библията казва, че приятелството със света е вражда против Бога. И аз тази сутрин искам да ти кажа: не бъди приятел на този свят, който ти предлага лесните неща. Не бъди приятел на света, който ти дава онова, което плътта ти иска, а не онова, от което духът ти се нуждае. Бъди човек, който търси Бога. Бъди мъж на вяра. Аз написах два стиха, докато те проповядваха. Единият беше в Лука 8.14, а другия беше в Яков 1.22. И там беше: не се лъжете като слушатели, а бивайте деятелни и стойни. Няма значение кой ще ви проповядва Божието Слово. Дали ще бъде дразновен младеж като мен или един страхотен мъж на вярата, генерал. Разликата е как ще го приемете. Защото Словото е същото Слово, което проповядваше Христос. Словото е същото Слово, което проповядваше Павел. В него няма разлика. Разликата е в нашите очаквания. Какво очакване имаш тази сутрин? С какво си дошъл тук? Да чуеш Божия глас, да влезеш в света свети, да се потопиш в Неговия шалом и в Неговата благодат, или да вземеш нещо, с което да разпространяваш някаква друга за църквата. Винаги искам да знаеш, че както Христос е в църквата, така и Сатана е в църквата. Христос идва, за да напоява, да освежава душите на своите, а Сатана идва, за да ги поруби. Тази сутрин твоето решение зависи от тебе. Искаш ли да си отидеш такъв, какъвто си дошъл? Или искаш да си отидеш ново създание? Ново създание и старото да премине, всичко да стане ново в тебе, да имаш ново решение за живота си, да имаш ново
нова мисия пред себе си, да имаш нова цел и целта ти да бъде аз и Христос сме се разнали и ние не сме част от този свят, ние сме просто гости, които преминават от този свят, за да прокламират Неговото царство на тая земя между народа му. И това зависи само от тебе. Не зависи от мен. Това е твое решение. И аз тази сутрин искам да завърша с това. Може ли да се изправим? Боже, Ти си прекрасен. Така е, Господи. Ти си милостив, Боже, Твоята милост е над съда. Твоето слово казва, и те не прочи и учени, що значи милост искам, а не жертви. Ние сме тази сутрин тук, за да получим Твоята милост. Боже, ние изповядваме греховете си, беззаконието си, невинна пред Тебе. Казваме, че сме грешни и недостойни и тази сутрин искаме да отхвърлим всяка злоба, завист, лицемерие и всякакво одумване и да пожелаем като новородени младенци чистото и духовно слово, което ще ни направи да се възрастиме от Тебе. Боже, моля те тази сутрин, вземи лопата и очисти сърцата ни. Премахни онази гордост, премахни всяко лицемерие, премахни всяко разочарование. Господи, нека Твоята благодатна любов да се излее на това място. И ако това е църква Агапе, Господи, нека наистина любовта и да бъде различна от всички останали. Любов с действие, Господи. Любов, която ще промени Дупница. Църква, която ще докара ново съживение от това. Църква, която ще промени мисленето на хората, Господи. Боже, аз благославям това място с откровение, видение и изпълване на Твоя шалом на това място. Изповядвам, Господи, силата на Святия Дух и огъня, който може да изгори всяка нечистота на дявола. Моля, Господи, нека тук да има чудеса и знамения за прослава на Твоето име. Боже, аз знам, че ръката Ти не се е скъсила, нито Ти изцеляваш, нито да освобождаваш и знам, че огънът Ти не е затъпявал, за да чуваш вика на праведника Ти. Моля Те тази сутрин. Моля Те за това да не го има ръка. Боже, кой съм аз? Че да Ти казвам какво да стоиш. Но Твоето слово казва, че онези, които искат, получават. Боже, ние тази сутрин това, което искаме, е изцеление за това. Боже, аз знам, че Ти можеш да вземеш този рак, да го изкорениш в името на Исус. Да го изгориш в името на Исус. И да възстановиш навете от това. Боже, Ти знаеш, че моя баща почина тази година от рак. Само Ти знаеш и болката на сърцето Ти, само Ти знаеш през какво премина, Господи. Затова Те моля, Господи, нека нито един човек да не преживява тази болка. Но нека Твоето благодатно слово, нека Твоята огромна милост, която нито един човешки ум не може да сване, да извърши това, което ние не можем да търсим. Боже, аз не мога, защото съм слаб. Но знам, че Ти си силен. И знам, че това, което докторите не могат, Ти го можеш. Защото Твоето име е Ова-Ире. Твоето име е Яхве-Ире. Твоето име е Ел-Шадай. Ти си Емануил. Ти си Ова-Рафа. Бог, който ни изцеляваш. И ние Те молиме тази сутрин. Изцелявай, възстановявай. Бъди с нас през всичките дни на живота ни. И нека всичко, което правиме, да донесе слава на Тебе. Моля тази сутрин. Нека нито един от това място да не се отиде такъв като душа. Но нека тази сутрин да донесе съживление в живота. Нека тази сутрин да донесе обновяване на умно. Нека тази сутрин да има ново сърце, нов дух, с който те да те следва. И да Ти отдаде слава, защото Ти заслужаваш. Боже, молим да го има болни на това място, да бъдат изцелени в името на Исус. Ако има хора, които са с проклятие, Господи, ние разчуваме всяко едно проклятие в името на Исус. Защото Твоето слово казва проклет всеки, който виси на дърво. Ти стана проклет, за да може ние да бъдем благословени. И аз Те моля тази сутрин. Промени
промени първо. Излива на това място, Христос. Моля да тази сутрин всеки човек да преживеете. Боже, моля да тази сутрин всяка ви дух да бъде стълзае на това място и всеки човек да може да го почувства. Моля да тази сутрин да направиш нещо различно, Господи. Моля това, което до сега не се е случило, да се случи в днешния живот. Ако до сега не е имало новооръжение, Господи, може да дойде новооръжение в нечия душа. Изповядвам това, Господи. Пророкувам ново създание в нови хора. Пророкувам ново вино в нови мъже. Изповядвам съживление върху всеки. Твоето помазание, Господи, в името на Исус. Благодаря Ти.